Живота в България е много евтин, приятели. Живота не само на животните, но и на хората е много евтин, така че не знам доколко имам основание да го правя това видео, но все пак ще го направя. И ще ви кажа, че въпреки всички обстоятелства и фактите, които аз отбелязвам, няма как да не ги видя, че живота в България именно е много евтин, че хората биват оставени да умират от елементарни болести, които са абсолютно лечими и то без никакво усилие и финансови ресурси. Но считайте сега за какво става въпрос. Оставяме да умират и животните. Така, искам да направя този клип, понеже ние сме Котешки клуб Бургас. Искам да направя този клип за едно котенце. Котенцето току-що е родило, горе-долу, сигурно няма и годинка. То се лича, че е съвсем млада котка. Току-що е родило, беше бременна. Смисъл такъв преди няколко дена и когато ние видяхме, беше в много ужасно състояние, много изхърбавяла, просто се лечи котките, когато родят, те не стават от котенцата, седят. Понякога могат да седят цял ден, нали, без храна там при тях, за да ги кърмят. Но те изтощават организмите си до степен, до която са на един пастет разстояние, дето се казва, нали, от смъртта. И няма кой да го даде този пастет, въпреки че и в този пастет, нали, калориите са толкова малко, че думи нямам, нали? Но все пак е нещо. Все пак котенцето ще хапне, ще може да се нахрани животинките, т.е. дечицата, нали? И ще го спаси за няколко часа, деца вика, или за един ден. Но няма кой да го нахрани това коте. Седи там на сливница номер 1 до 3-та, на площад Тройката в Бургас, където са хора 5 заведения. Приятели, 5 заведения. Едното това е Red Fox, там пицарията, след това има една друга пицария от другата страна, нали, на парче. До нея има българска кухня, до българска кухня е китайско фастфуд и до китайското е дюнер. И да не говорим за другите заведения, ма ви казвам, това е едно след друго. Бам, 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 заведения и няма кой да нахрани това коте. Няма, няма. Трябва аз с дъщеря ми да отидем, да му купим пастет, да го нахраним. Нали, ние седим и гледаме, разбира се, другите котки и гларуси да не го нападнат докато яде. Но ние, колкото и да искаме да се стараеме, нали, все пак нашите възможности са ограничени. Ние не живеем в района, ние трябва да отидем специфично за това. Той сега живее на Сливница, но много по-нагоре, нали. И с тия котки вкъщи, които имам, нямам възможност там да поема ангажимент за той коте. Но искам да ви кажа, толкова много хора ядат, хилят се, радват се на живота, приказват се някакви работи. По-голямата част от тях съм убедена, че са безсмислени, но не ги опреквам хората. Въпросът е, че те не обръщат глава, е така, не обръщат глава да видят долу котката, която се моли за един каше, за едно, как се казва, за една хапка хлябче се моли и няма кой да го даде, разбирате ли? Каква държава живеем, не мога да разбера. От друга страна, това е ангажимент на общината да ги храни тези бездомни животни. Не е ли ангажимент на общината? Значи котките, които са безстопанствени и улични, те са ангажимент на общината. Има си отдел екология, има си инспектори към този отдел екология, които не знам какво вършат тези инспектори. Определено обаче не вършат според мен абсолютно никаква работа, поне не никаква задоволителна и не става ясно, ако някой от вас знае, нека ми пише, какво точно правят тия инспектори към отдел екология, които, чиято всъщност задача е точно да се грижат за бездомните животни. Къде са хранилките на тия бездомни животни? Те знаете ли какво правят? Оставят ни да се тормозим при вида и гледката на умиращи животни пред очите ни. И ние трябва да живеем с тази вина. Или да ставаме някакви хора с каменни сърца, може би. Аз не мога да разбера за какво става въпрос. Това е толкова, толкова, толкова богата община. Това са ресурси, това са пари от нашите пари, които отиват в тази общинска власт, която не е задачата само да ходи да санкционира и да глобява. Тя има ангажименти морален и прерогативи, вменени от закона, да се грижи точно за тия животни, но не го прави. Тъй две думи искам да ви кажа, хора, докато живеем в такава управия, в кавички, моля ви, купете по едно пастетче, нахранете ги тия животинки, по малко суха храна. Като видите такава котинка, която е като скелетче, знаете, че ли е болна и има нужда от храна, или е родила и кърми и пак има нужда от храна. Не ги подминавайте, моля ви, не ги подминавайте.